Здравейте на всички! В предишните видеа създадохме Basic Chatbot, след това му добавихме стриминг, за да връща по-красиво отговора. След това му добавихме памет, кратка памет. След това му добавихме външна памет. И днес ще го накараме да връща структурирани данни. Това означава, че днес ще накараме един AI модел да върши точно определена работа и да ни връща данните точно както на нас ни трябват, за да може след това да ги използваме по-лесно. Защото когато връща хаотично данни, ние не можем да вземем определени думички, които връща и да ги сложим примерно в един красив фронтенд UI. Затова днес ще ви покажа как се връщат структурирани данни. Значи може да си го представите така, че все едно някой иска да поръча пица, ето го Гошко. И на телефона казва, значи исках нещо с домати, сирене, малка да е, па не е по-добре да е голяма. И това системата не може да го запише. Обаче ние ще му дадем на Гошко да попълни един формуляр и той ще е така. Размер голяма. Топинг, домати, сирене. И така системата ще може да го обработва много по-лесно. И ще знаем точно къде, какво да търсим. Освен това, нашия модел няма да отговаря на нищо друго, освен на неговата задача, която му е сложена да отговаря. Примерно днес ще направим един модел, на който ще се дава име на филм и той ще ни даде жанр, артисти, коя година, примерно, ще го видим какво ще точно ще сложим, но ще отговаря винаги според филма, който ще му дадем, той ще намира информацията и ще ни я връща по един и същ начин винаги. И ще отказва да ни дава нещо друго. Все едно да отидеш на кардиолог и да те боли зъб, и той няма да ти оправи зъбите, той ще те прати на зъболекар, нали така? Така ще процедира и нашия бот днес. Реално влизаме в по-тежките неща. AI е хаотичен. Трябва ние като AI инженери да можем да го контролираме какво ще ни върне. Това ще видим как се прави днес. И така, нека да започваме с кода. Първо са нашите импорти. Ще ни трябва отново JSON, но не за същото нещо, което го използвахме миналия път. Няма да правим файлове. Така, Operation System. Сега имаме един нов импорт тук, но за него ще говорим след малко. Той пак е тип така че не е кой знае какво. Така, ето това. Type е dict. Нашия env. Така. И OpenAI, естествено. OpenAI. Import. Само че с главни букви. Така. Сега продължаваме с нашите ключове. След това клиента трябва да регистрираме. Клиента ще го копирам. Той не се променя. Само да го намеря къде беше. Тук някъде ще трябва да. Ето го клиента. Него ще си го копирам. Каквото може да спести време, ще го направим. Само един момент. Така. Константите всъщност мога също да ги копирам. Те остават същите. Файл пат не ни трябва. Само тези. Така. Сега обаче искам да забележите нещо. И това не ни трябва. Това също не ни трябва, защото няма да пазим история. Имам едни промени, които ще направя. Първо,
понеже ще връщам точно определен output, тук ще го направя 512 токен и температурата няма да е 0,7, ще е 0,3. Искам да работи точно както не трябва. Точно както искаме. Значи този агент прави точно определена работа. Искаме от него да върне точно това, което имаме нужда от него, а нищо друго. Така, System Prompt. System Prompt е изключително важен за такъв тип задачи, които имаме да направим с AI. Така че System Prompt ще го променим. Доста е дълъг. Затова съм си го написал тук, ще го копирам. И след това ще минем само през него, да видим какво точно представлява този System Prompt. Така, стария го махам, нашия смешен System Prompt изчезва. Така. И така, новият System Prompt. Както казахме, искаме нашия агент да прави точно една определена, да е специалист, а не да е от всичко по-малко. Така, System Prompt. Your Movie Information Assistant. Така, ти си асистент за информация на филми. Ти имаш една работа. You have one job. Да върнеш структурирани данни за филми. Когато ти дадат име на филм, отговаряш единствено с JSON структура. И му даваме структурата. Title, година, жанр, директор, на български как беше директор, не мога да се сетя, продуцент, всъщност, рейтинг и едно малко summary и му опишем експлицитно до 2-3 изречения на български. Така. Естествено, System Prompt вие си го може да си го прием, да си го направите както си искате, според която работа. Сега ние ще правим асистент за филми. Моя System Prompt ще изглежда така. Но много неща написано, но всичките имат значение. Така, следващото. Ако не намериш филма или не си сигурен, връщаш Movie Not Found. Ето, ние му обясняваме, връщаш точно това. Error, Movie Not Found. Ако юзерът те попита, ако потребителят те попита за нещо друго, освен за филми, връщаш мога да работя само с филми. Няма propose, няма обяснения, няма маркдаунове, чист JSON само. Така. System Prompt е важен, много важен за тази работа. С System Prompt си правим специалисти. Не само с това, но обърнете внимание на System Prompt-овете. Ако искате, пишете ми в коментарите, можем да направим и едно-две видеа за как се прави промпт най-добре. И това доста добре го владея. Но обърнете внимание. Така. Сега. Можем да продължаваме нататък. Следващото нещо, което трябва да направим е да създадем два класа. Единия ще е клас Movie Info и ще сложим този новия тип. Това си е TypeHint, не е някаква библиотека. По принцип ще използваме PyDantic. Това е една библиотека, която ни помага точно за такива структурирани отговори, но за нея в друга поредица, защото тази е basic неща. Тази е без библиотеки, без LangChain, LangGraph. Това ще се случи в следващи видеа. Така, сега казахме, това ще е класа за за успешен отговор. И трябва да направим и още един за error, но нека първо завършим този. Значи тук отново казваме какво искаме да ни върне. Първо казахме title, това ще е от тип string. Така. След това year. Това ще е от тип integer. След това жанр. Само че не тук, ами долу. Жанр.
Това ще е лист, защото може да са повече. Може да е примерно, да я знам, трилър с екшен и не знам с какво. Така. Директор. Това ще е пак от тип string. Рей... Казахме рейтинг. Рейтинг от тип. Това ще е float, защото ще е нещо и цяло и такова. Добре, float. Така. И едно summary. Казахме, какво му бяхме казали? 2-3. Добре. Summary. Също тогава ще е от тип string. Така, това е класа, в който ще върнем в случай на успех. И ще има един клас. Клас movie error, който също ще вземе type-tick и тук ще е error от тип string. Единствено това ще връща. Някаква грешка. Така. И както казах, TypeDict е просто type hints. Аз ги използвам много type hints-овете, защото идвам и от света на TypeScript и там съм свикнал просто и много удобни ми изглеждат. Така. Сега. Следващото е нашата функция. Няма да имаме ask този път. Нашата функция ще се казва get movie info. Тя ще приема movie name от тип string и забележете какво ще връща. Movie info или movie error. Movie error. Така. Чудесно. И в тази функция ще имаме реално три основни разлики от ask, която правихме в предните видеа, който ни ги е гледал да ги гледа, защото иначе няма да може да знае какво правим и тук. Всъщност да, може да знае, защото това е отделен. Това е абсолютно отделно от останалия материал, но за да все пак да споделим разликите. Значи няма да имаме стрим. Няма да имаме стрим true. Тук искаме да ни върне целият JSON. Не парче по парче. Като попълним формуляр. Втората разлика е че System Prompt и текущия въпрос слагаме в Messages. Няма Conversation History. Тук няма да пазим памет. Третото е, че връщаме тип dict, нали, обект. Няма да имаме non. Така. Сега, дай да започваме да правим функцията. Първо да направим, пак ще не трябва try. Try. Така. Response. И client. Chat. Completions. Create. Да, изглежда познато. Модел е модел. Може ли да ми го дадеш? Благодаря ти. Така. И сега messages. И нашите познати роли. Рол. System. System prompt.
System. Не ми ги дава на готово, както и да е, няма значение. И Content. Ето контента го намери. Content ще е System Prompt. Така. Другото нещо, което ще ни трябва е User ролята. Role. И пак ми се случи това. Не знам какво натискам, обаче ще релодна отново идето. Така, продължаваме. User. И контента ще е movie name. Нямаме user input тук. Movie name. Окей. Така, само че знаете ли какво попуснахме? Попуснахме тук да направим нещо docstring. И не е добре да го оставим така, защото качвам този код в GitHub и после може да си прочетете по-структурено какво точно прави тази функция, така че просто ще го напиша в момента и след това ще продължа нататък. Така иначе до тук е позната историята. Така, какво да напишем сега? Look up a movie and return structured data. Така. Нека напишем какво прави. This function only handles movie lookups. И така. Args. Упс. Movie name. The name of the movie to look up. И какво връща? Returns както да е. A movie info type dict on success и movie error otherwise. Мисля, че това е някакси достатъчно. И така да си продължим нашата функция, нашия try блок. Така, тук сме готови. Така. Messages, само че сега малко да го поразгледам код, защото го забравихме малко какво правих. Така, какво ми липсва? Липсват ми max token. Max tokens. И ще използваме нашата константа. Max tokens. Намалихме ги. И температур. Също ще използвам нашата константа. Казахме 0,3 направихме, защото искаме възможно най-точни отговори, а не глупости. Така. И сега забележете. Тук response формат ще използваме.
type JSON object. Така. Това тук, тази част, казва на API-то да генерира валиден JSON. Значи, ако не го добавим това, ако ще ни върне каквото си поиска, най-вероятно, и след това ще гръмне програмата. Така че му казваме, връщаш валиден JSON. Така. И след това суровия текст от модела трябва да го вземем. Как ще стане това? Ами, правим ето така. Row е равно на response .choice. Спомняте си го. Choice, взимаме първия choice. .messages. Message, извинявам се, message. .content. Or празен string ще сложим. Така. И след това тук ще направим return JSON .loads, не load, а loads и raw. Така. Сега. Така. Това тук е суровия текст от модела, като стринг. Сега. Ето това loads превръща суровия текст в Python решници. Ако си спомняте, в предното видео използвахме load. Load обаче чете файл. Тук е loads. И така взима суров текст и го превръща в Python решници. Извинявам се. Листове. Не листове, речници. Диктионери. Така. И сега трябва да сложим и нашия exception, само че тук ще са два. Поради простата причина, само че не съм свикнал аз нивото на Python. Първи except ще е JSON. Точка. JSON decode error. И тук ще е return error model returned invalid JSON. Така. Така, само малко да поправим кода, защото всичко отиде по дяволите, не виждам къде са. Да, ето. Това е първата тъпотия. Така. Да се махнат грешките. Така. Този exception проверява просто дали всичко е наред с кода, с JSON формата. Затова тук ще имаме два. Ако този exception мине, обаче може да имаме някаква друга грешка, примерно. Така че ще направим още един. Ако JSON си е OK, и обаче нещо друго се щупи, трябва да си направим нашия класически exception, който ще return
Error. API error. Това си е вече error от API, точно за това ще го опишем така. И това ще си е нашия класически нали, exception. Сега, защо нямам print? Ами защото ще направя отделна функция за print. За печатане. И за това съм ги направил просто за да завършват с return. Функцията е готова. Главната. Така че дай да видим сега. Да напишем и print функцията. Така. С малко separation of concern. Това си е всяка функция да си прави нейното си. Да, в предните пишехме print, но дай да го направим както хората. Така, минаваме. Print result ли? Да, print result да е кръстя. Result приема movie info или movie error. Така. И връщаме отново тук non. И между другото, не знам какво натискам постоянно и това ми става така дебело. Ако някой знае, може да ми пише в коментарите, защото ми писам да рестартирам постоянно VS Code. Така, тук можем да направим един... Гледай, сега не може интересно да се включи. Чудесно, нали? Идеално. Така. Pretty print structured movie result to the terminal. Така. Ако че описвам докстрингове въдразни, просто ми го кажете и ще спра да го правя, но искам горе-долу да сме на добрите практики да си ги пазим. Така, сега, как ще принтираме всичко? Ми първо ще направим това. If error in result print error result error. Така. В случай на грешка, принтирай грешка. И естествено върни. Така. И сега започваме да правим малко. Да видим как точно ще ги избараме тия красоти. Така. Това е, защото нямаме в момента Frontend UI, затова ще ги направим по този начин. Но по принцип в бъдещи поредици ще го направим красиво с Next.js, с Backend, Fast API и така нататък. Но сега имаме това. Title. Как да го измислим по-красиво. Така някак си. И тук вече ще вземем данните. Result. Title. И тук можем да добавим примерно result и да вземем годината. Yeah. Мисля, че така го бяхме дали такива данни да връща.
Сега да ги копираме още. Значи имаме title, year. Чакай да видя какво точно имахме, какво му бяхме задали. Ето това title, year, жанр, директор, рейтинг. Значи не трябва още 1, 2, 3, 4 пъти да го копираме това нещо. 1, 2, 3, 4. Така. Title и year го принтирам на едно място. Тук ще е директор. Result директор и year няма да имаме тук. Махаме го това. То даже май това да копирам директора по-бързо. Ще аз дори с по едно. Няма значение. Следващото беше жанр. Result тук обаче момент. Result. А тук е обаче array. Тук ще е малко по-различно. Момент. Сега. Тук го правим така. Празно място. Защото ще стане интересно иначе. Dot join. И тук ще изкараме result. Защото забравих тук е array. Така, и тук вече можем да добавим жанр. Окей. Следващото е рейтинг. Махаме ги тези years от тук. Тук слагаме рейтинг. Десет. Така. И последното е summary. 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 И изтриваме това тук. Year. Така. И се надяваме, че окей. И последното нещо, което ще направим е нашата main функция реално. Чудесно. Само тук да оправим ето тези кавички. Тук сме ги сложили двойни плющи кода. Добре. Сега, ще направим main функцията, обаче тя няма да е така, както я правихме в предишните. Тук направо ще създадем някаква тест дата. И ще стартираме и ще го изтестваме наведнъж с един for loop, защото искам да тествам всичките кейсове. Така. Даже ще сложим тук, че е демо. Теста movie. Look up with a few examples. Така. Така че имайте напред, че в този пример main ще е реално само демо. Така, дай да направим тук един да знаем какво се случва. Упс. Ще принтираме
movie info, structured output. Така. И след това ще направим един масив с тест queries. Така, първо ще добавим два филма, които си са истински филмове. The Matrix, естествено. След това можем да добавим как се пише Inception, искам Inception. Така. След това ще сложим някакъв филм, който не съществува. Примерно, ето такова, 1, 2, 3. Защото искам да тестваме другите кейсове. Там дали ще ни хвърли грешка, че филма не може да се намери. И тук можем да му думнем един въпрос. What is the weather today? Това ще, за да изпробваме двата аксепшена, които всъщност този ни го тестваме, защото няма как то би трябвало да работи, нали? Това се надяваме да не удари никога тук, но промпта, който му сложихме, систем промпта, казахме му, ако не намериш филм да ни върне not found и ако му се зададе различен въпрос някакъв, да измисли нещо друго, нали, там. Да каже, че не може да отговаря за нищо друго, освен за филми и нека пак да се направим нашето. Защо не мога да пиша? Да, само че тук не е main, ами name. Така. И сега мисля, че вече сме готови да стартираме програмата, да я тестваме, нали така? Я да видим какво ще се случи. Уау. Така. Тесквара Сайн Баневът. О, да, аз не съм. Аз не съм завършил, извинявам се. Най-важната част пропуснах да изпробваме всичко. Както и да е, сега ще го направим. Така казахме, ще използвам един for loop. Query. And test queries. И за всяко ще изпринтим. Query-то. Да знаем какво правим. Query. Да сложим пак някакви линейки. Добре, ще сложим едни линии. От 40. Нашия резулт. И тук ще извикаме функцията, която създадахме с query. Окей. Сега пък тук ще извикаме другата функция, която създадахме. Print result, нали така се казваше? Пак с нашия резулт. И отдолу на принче за празно място.
Само, че защо не може да намери... Да, ето. Значи радвам се, че се случват такива неща при мене, за да може да видим какъв е проблем. Сега това е елементарно. Ами, създали сме функцията, ама вижте къде сме създали смисъл. Нали? Да. Сега вече сложно ми е малко с Python все още да свикна, защото няма тия брекети, които има в JavaScript. Но пък истината е, че доста по-елементарен език и има много хубави библиотеки, които ние още не сме ги разгледали. Разгледали сме някои от тях, които са вградени в Python, но има и доста неща, с които ще ни улеснят работата. Както и да оправихме големия сериозен проблем, сега е време да използваме да сортираме нашия файл и затова пускаме нашия терминал в нашия файл сме реално. Окей. И пишем познатото uvrun main.py. Ние сме в правилната директория и чакаме резултатите. Сега ние какво очакваме? Тук за матрицата и за interception да ни даде правилните отговори. Всичко както сме казали. Тук трябва да ни даде грешка и тук трябва да ни каже, че може да говори само за ботове. Само, че какво се случва тук? Чакаме, да, ето идват. Идват отговорите, точно както ги поискахме. Матрицата 1999, директор са тези двамата. Тук обаче имаме някаква грешка реално. Имаме... Какво съм направил аз? Ще го разгледам. Добре стана, че така се случи. Само да видя къде е грешката. Ами то грешката е елементарна. Имам тайпо. Писал съм Жан. Само да го видя къде съм написал. Не съм писал Жан, ами Жан. И ето тук е грешката. Така. И естествено гръмна всичко. Това би трябвало да изчезне това. За да видим сега какво ще стане. Правим един clear. Така. И отново го правим това. Тук така. Така. Загледах се в това. Това е просто warning от пайлинте. Няма проблеми. Стартираме отново нашата програма. И ето матрицата дори вече мина. И виждаме, че този път всичко е точно. Жанровете са тези двата. Оценки. Компютър е хакер на име Нео, бла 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 бла. Минава следващия филм. Цялата информация абсолютно еднаква като матрицата, което ни е много важно. Summary пак. I only handle movie. Трябваше да кажа, че филма не е намерен реално, но What is the weather only? Добре, няма проблеми. Да, той не е намерил. Тук не се е ориентирал много добре бота. Сега, ако се пипне още малко систем промпта, ще се ориентира, ама няма проблеми. Но добре се справи. Това искаме. Най-важното е, че правилната информация ни изкара точно както искаме ние. Както му посочихме, жанрове и така нататък. Да, странно е, че тук той не са... Да, логично ние грешно го направихме. Аз го направих грешно. Ами, той просто не намира... въобще не може да разбере, че това е филм. Нали, сега ако се инструктира, че ще дойдат само филми, строго само филми, не знам с какво. Да, ще стане, а с System Prompt, ако се бане, ще отговаря по друг начин, но грешката си е грешка. Дали ще напише I only handle movie lookups или I cannot found a movie е друго. Може да се направи, понеже това сега е, той използва неговата си памет, която има при тренирането. Говорихме за паметите, мисля, че в
третото видео. Може да го гледате, ако искате. Но по принцип това нещо се случва по друг начин. Нашия модел трябва да бръкне в база данни и да потърси данните. Нали? Ние когато питам нещо, искаме точно определен отговор, означава, че ние вече сме му дали какви данни да използвам. Но това ще стане в други плейлисти, когато ще правим по-големи агенти. И ще таковаме, ще сложим наша база данни, ще използваме и фреймворкси там, ще го направим доста по-професионално. И има и нещо друго. А, Това е супер, обаче ние просто му даваме тук някакъв арей с някакви стойности и той минава. Къде е чата, къде е всичко? Аз искам примерно да му кажа, абе, знаеш какво е времето? Той да ми отговори. Но искам, когато го питам за някой филм, да ми напише директно отговора, който аз очаквам по този начин, по който ни го дават тук. И да има error handling, нали, ако случайно няма такъв филм или нещо такова. Как се постига това? Ами, това се постига по друг начин. Взимаме нашия бот, който създадахме тук, с памет, с всичко. И този сериозен агент, който е сериозен и не ни прави чат, му го закачаме като инструмент. И това нещо ще го направим в следващото видео. То ще е и последно за тази поредица. И реално ние ще направим агент и събагент и агент с инструменти. Това е голямата изненада на видеото. Очаквайте следващото видео. То също ще е много интересно. Ще е последното за този плейлист. И се надявам, това са базовите неща, които трябва да се знаят. По-нататък ще започнем да работим с други плейлисти, но това в следващото видео. Всичко ще го обсъдим в следващото видео. Така че пожелавам ви лек ден, лека вечер. Не знам кога го гледате видеото. Абонирайте се. Кода ще е в GitHub, в описанието. Желая ви лек ден или лека вечер. Чао!